Ело Звезделина. А тя от театър на абсурда. Добър ден. Да започвам ли да пея? Вие сте? Аз съм Валентина. Валентина Иванова Хасан. Ще да кажа нещо. Костур Хасан, нали? Омъжена съм за турчин, съпругът ми е турчин от България. Не, аз... Каква музика ви е близка за вас? Ами, значи ще изпея една песен на Марая Кери, Кен Ли, и след това Катерино. Кен Ли. Кен Ли? Да. Да не става въпрос за Уидалтия. Не, мисля, че може и това да е. Това само да предупредя не Кен Ли! Кен Ли. Окей. Не мога. Да започвам да. Втората коя? Втората е Катерино Моме. Тъжен ден. Катерино Моме. Добре, Дали пък да ми изляза? давайте. No one can toque tu sivme, no yon kliste ju malive, weran geza ju zabatena na lecho mo. Ni onus to nai molinai, yon sora sho, yes isho. Kenli tu levo di bodalcio Kenli medio mo Kenli tu levo di bodalcio Kenli medio mo. Да, достатъчно. Малко стана като фолклорна песен, но... Това на какъв език беше? На английски, но извинявам се много. Не владея добре английски. Просто не бях чувала такъв английски, наистина съм много. Мило ми се видя. Откровено. Може ли нещо да изпеете в национален колорит? Може би турски или български фолк? Или... Български, да. Катерина Моме тя. Да. Катерино Моме, Катерино Моме, Катерино, защо си толкова слибе, Юбава? Защо си толкова слибе, Гизнава? Коя тебе майка ли бе родила? Коя тебе майка ли бе кърмила? Да, аз съм не, защото фалшиво пеете. Не си владеете гласа, казвам не. Валентина, определено втората песен ти беше по-успешна. Позволите ли едно малко парченце на една испанска песен? Защото да ви кажа, значи аз идвам специално за музика, идва от Испания. И сега вече това е ваше мнение, разбира се, никога не съм се занимавала с музика. Hace tiempo que no escribo lo que siento, hace tiempo que te busco y no te encuentro, hace tiempo que no para este tormento, será que nuestro amor se lo lleva el viento, hace tiempo que te paro y no vengas, hace tiempo que te busco y no te encuentro. Стига. Казвайте, добре. Нищо казва, че да от Испания, въпреки че това няма никакво отношение, няма никакво значение. Не, това няма никакво значение, но ако ми дадете възможност, мога да се занимавам с музика. Въпросът е, че аз никога не съм се занимавала с музика. Аз си казах моето мнение, защото пеете фалшиво, не си владеете гласа. Сега не казвам много фалшиво, сега има нюанси. Някои пеят леко фалшиво, вие пеете средно фалшиво. Не се сърдете, казвам каквото мисля, затова съм поканен. Аз смятам, че беше катастрофа всичко това. Просто трагедия. Може да си пеете така у вас. Добре, чудесно. Благодаря ви. Как намирате, интересно, питам съвсем приятелски, Да. как успявате да съберете
Сили, за да дойдете. Ами ще ви обясня. Значи аз исках да пробвам. Наистина всички искаме да пробваме в този живот. Това е Music Idol. Именно. Аз идвам, вие сте хората, които определяте. Разбирате ли? Аз не казвам нищо. Значи, надявам се, след като ваши колеги в неделя ме избраха, вие сте хората, които решавате да продължа или да се върна. Разбира. Благодаря ви все пак. Мнението ми е не. Вие кажете, защото много... Аз съгласен съм с маестро Казасян. Живо пеене изисква абсолютна интонация и няма време за експерименти. Сигурен съм, че може да с практика ще пеете чисто, но няма време за тази практика сега. Този проект изисква перфектно изпълнение на живо. За съжаление, не. Валентина, пейте си у дома. Даже и у дома не пейте на английски. Страшно беше. Не бях чувала подобно нещо. Не бях чувала. Просто научете на някакво елементарно ниво английски, за да може да изпеете, поне да не бъде така. Добре, благодаря. Не. Всичко хубаво. Довиждане. Това беше тъжен дей. Това беше хит. Искам песен тъжен дей. Тъжен дей.